Общинските съветници от групата на БСП във Видин внесе предложение гимнастичката Мадлен Радуканова да бъде удостоена със званието почетен гражданин на град Видин и на общината. Поводът е нейният златен медал като част от ансамбъла по художествена гимнастика, завоюван на Олимпиадата в Токио. Това предложение дойде от нашия общински съветник и заместник-председател на партията Людмил Димитров. И след разговор с нашите общински съветници, ние стигнахме до извода, че това наистина е нещо, което е уникално. Нещо, което се случва за пръв път. Видим да има да участва в Олимпиада с златен олимпийски медал. И смятаме, че това нещо трябва да бъде удостоено най-малкото с титлата почетен гражданин на град Видин и община Видин. Защото това е много труд, който е положен и от родителите на детето, които са известни на видинското общество, Радуканови, Мила и Наташа, както и от самото дете. Защото застигнеш до такъв за пръв път до такава висота, до такова голямо международно отличие, се изисква много труд, много търпение, за които труд и търпение ние като видинчани трябва да дадем също своя принос, като дадем наградата в кавички, почетен гражданин на град Видин и община Видин на Мадлен Радуканова. Предложението на видинските социалисти е срещнало значително одобрение и подкрепа сред обществото, заяви още Димитър Велков и допълни. Тази наша идея среща и така много позитивни и емоции, и подкрепа от страна на гражданите на община Видина и не само на община Видин. Хората се радват, все пак не всеки ден се случва ние да имаме такъв спортист, който да излязва от град Видин и да разпознаваем в видинските среди. В района на граничния контролно-пропускателен пункт Дунав мост 2 е бил осуетен опит за наркотрафик на 6 кг и половина марихуана, съобщават от пресцентъра на столичната апелативна прокуратура. Под ръководството на окръжна прокуратура Видин се води разследване по образуване на досъдебно производство за извършено престъпление от наказателния кодекс. Вечерта на 7 август в района пункта митническите служители са отклонили за проверка товарен автомобил, пътуващ от Западна Европа за Турция и Иран. Било установено, че превозваната стока, разплодни яйца, отговаря на представените документи. В багажа на водача и в естествените кухини на кабината, обаче митническите служители открили пакети, обвити в тиксо. Те съдържали зеленикаво кафява листна маса, която при полевия наркотест реагирала на марихуана. Общото количество на задържаното наркотично вещество е 6 кг и половина. По предварителни данни, стойността му възлиза на 26 000 лева. Водачът на товарния камион, турски гражданин, е привлечен към наказателна отговорност за наркотрафик. С постановление на наблюдаващия прокурор той е задържан за срок до 72 часа. Предстои да бъде внесено в съда искане за определяне на мярката му за неотклонение. Припомняме, че в началото на месец август митническите служители са задържали близо 7800 парфюма с обозначение на световно известни марки. Те са били открити при две отделни митнически проверки на товарни автомобили с българска регистрация, излизащи от страната през граничния пункт Дунав мост 2. Парфюмите са задържани в изпълнение на регламент на Европейския съюз относно защитата на правата върху интелектуалната собственост. За случаите са информирани правопритежателите на съответните търговски марки. Веселина Данаилова е новият временно изпълняващ длъжността кмет на село Арчар, община Димово, след като избраната на поста Боряна Георгиева Русинова е подала оставка по лични причини. Молбата и за освобождаване е била депозирана в Общинската избирателна комисия в Димово в началото на месец юли. Оставката е била приета и от 12 юли тази година Русинова е с прекратени правомощия. Президентът на Република България Румен Радев е издал указ номер 183, с който насрочва избора за нов кмет на село Арчар да бъде проведен на 3 октомври
тази година. Бюрото по труда във Видин уведомява работодателите от общините Видин, Брегово и Ново село, че разполага с финансови средства за сключване на договори за ползване на програми и насърчителни мерки за заетост и обучение по Закона за насърчаване на заетостта. Средствата са разпределени както следва. За наемане на безработни лица с трайни увреждания, включително военно-инвалиди, на пълно или непълно работно време – 3793 лева. За наемане на продължително безработни лица – 21924 лева. За наемане на безработни лица с непрекъснато поддържана регистрация не по-малко от 6 месеца или безработни лица до 24 годишна възраст или безработни с основно и по-ниско образование или безработни лица на възраст над 50 години – 1847 лева. По програмите за обучение и заетост за нашия регион са определени следните средства. По Националната програма за заетост и обучение на хора с трайни увреждания – 10136 лева. По Националната програма «Помощ за пенсиониране» – 9810 лева. Програма за обучение и заетост на продължително безработни лица от работодатели в частния сектор – 16110 лева. А за държавни и общински лечебни заведения, общински училища и детски градини, както и предприятия с държавно участие и общински предприятия – 24794 лева. Предвидени са и средства за обучение на възрастни. На безработни по заявка на работодател – 2567 лева. На заети лица от микро и малки предприятия – 1470 лева. На заети лица от средни предприятия – 1250 лева. От Бюрото по труда уточняват, че организацията и провеждането на обученията следва да бъде съобразена с противоепидемичната обстановка в страната. Допълнителна информация може да бъде получена на телефон 094-601-361, както и на място в дирекция Бюро по труда Видин. Колко важна може да бъде една пешеходна пътека за опазване на живота и здравето на хората? Заради липсата на такава, преди 3 години видинчанката Соня Димитрова претърпява сериозен инцидент, който оказва пагубни последствия за здравословното й състояние. Благодарение на общинското ръководство и в частност на кмета Цветан Ценков, пешеходната пътека е вече факт. Тя се намира в непосредствена близост до жилищен блок Баба Тонка номер 3 в Видин. Да благодаря на господин Ценков, на кмета. Значи 3 години откак ме е газила кола от нашия вход до къщата ме е влъчила. Затова съм, единия крак ми е по-голям, с бастун съм. Не знам колко пъти съм ходила в общината да моля за пешеходни пътеки, за да може да се преминава, защото надлеза е близо. И те като идват отгоре, като видят, че свети зелено, значи те гледат да хванат надлеза, не гледат на улицата има ли хора или няма, това е. Не гледат. А после идват и се молят. Ама молят и се, ама аз не те видях, ама аз съм с две деца, аз не знам как. И макар, че при инцидента Соня Димитрова е пострадала сериозно, тя отказва да заведе дело срещу водач на автомобила, който я е блъснал. И на мен ми беше и жал. Викам сега, какво ще стане? Аз съм без крак и така иначе. Какво ще стане, ако го прати този човек в затвора? Детето му на 6 месеца, да лежи 2 години, като дойде това дете, няма да го познава. Той беше военен, този човек. От военна прокуратура, Плевен и Двака. И жената вика, госпожо, значи тук говориме не за 1000, за 2000 лева, за много повече пари. Вика, не, няма да го съдя. Тя остана много чудена и вика, за първи път в живота си виждам такъв човек, който се отказва от пари. Викам, крака ми ще се върне или няма да се върне. Години наред никой не взема под внимание молбите от хората, които живеят в района, да бъде направена пешеходна пътека. И чак се сега господин Ценков ни сложи пешеходни пътеки тук до къщата, вие сте ги видяли. Не знам колко пъти, когато ме сгазиха, целият квартал е правил подписка, че трябва да има пешеходна пътека. Ни гласни стон на предишните, които са били, нали, много му благодаря за което, значи сърдечно му благодаря, той обеща, макар че много трудно разреших отказ, защото е много близко светофара.
И те не точно към нашия блок така служиха, а служиха така, защото там все пак е някакво кръстовище, нали? Нямаха право да го направят това, но човека просто влезна ни в положение, защото минават деца, минаваме възрастни хора, минават такива като мене. Не може, ти като тръгнеш от светофара, гледаш, няма никой. И като върва бавно с бастуна до средата на улицата, там вече другия фърчи, аз заставам на средата на улицата, защото той няма да спре, в никакъв случай не спира. И чакам го да мине, през това време светофара наново е пуснат и зад гърба ми започват да минават коли. Значи беше ужас, направо ужас. Много съм благодарна за което. А този репортаж е поредното доказателство, че има ли желание, има и начин. Регионалната библиотека Михалаки Георгиев във Видин разполага с богат фонд от кулинарни издания и книги, посветени на готварството. Тематичната литература бе представена в предаването «Книга за компания» по телевизия Видин от служителката в отдел «Заемна за възрастни» Лидия Векова. Разполагаме както с различни видове хранене, така и с според нуждите на човека, като разделно, вегетарианско, суворядство и други. Имаме налични за заемане националните кухни на отделните страни, като започнем, разбира се, с българската национална кухня, италианска, ориенталска, индийска и други. Също така, историята е запазила безброй спомени за кулинарните предпочитания на великите известни личности. Колкото и странно да звучи, изглежда, че има много информация за слабостта към храната на известни български и световни писатели. Може би много малко хора знаят, но един от големите писатели на приключенски исторически романи Александър Дюма е и автор на кулинарна книга. Той е бил страстен почитател на добрата кухня, както и той самият е бил много добър кулинар. Но за съжаление той не е успял да довърши този свой авторски труд и вместо него това го прави Анатол Франс. На библиотекарите прави впечатление, че все повече млади хора се насочват към готварската литература и търсят такива книги или специализирани издания във Видинската библиотека. Едни търсят интересни рецепти, други начина на работа с определени продукти, колко време и как се приготвят. Имаме читатели, които си търсят стари рецепти за различни ястия, за консервиране, за зимнина, начина на обработка на продуктите, съхраняването им. Също така все повече хора имат интерес към начина на сервиране и поднасяне на храната, което напоследък е много модерно. И темата за приготвянето на храна се оказва доста благодатна и за художествената литература в последните години. И редица подобни книги бяха дори филмирани, като например романите «Шоколад» на Джоан Харис и «Яш, моли се и обичай» на Елизабет Гилбърт. Днес все повече романи вмъкват кулинарията като част от романтичните си истории, които се разказват. И в тези книги могат всъщност да бъдат намерени множество интересни рецепти. Такиви, например, са като гореща вода за шоколад на Лаура Ескивел, лимонов сладкиш с маково семе на Кристина Кампус, обяд в Париж на Елизабет Барт и много други заглавия, които може да се вземат от библиотеката. Сред ценните и интересни книги в тази област, с които разполага Видинската библиотека, са «Как да подобрим кулинарните си умения» на Марк Алисън, «Златна книга на готварството» на Рейчел Лейн и Карла Барди, «Рецепти с пет съставки» на Джейми Оливър, «Изкуството на френската кухня» на Джулия Чайлд и други.